През последните няколко дни от сектата Свидетели на Йехова усилено обикалят от врата на врата по домовете в бургаския комплекс Славейков, за да привличат нови последователи. Емисарите на сектата разпространяват брошури, с които приканват хората да се присъединят към техните структури. Просто нямам думи. Оня ден се прибирам вкъщи и гледам на вратата ми, на входната врата са сложили от Свидетели на Йехова такива брошури. Не знам кой ги допуска въобще да влизат в хоровете на блоковете и да разпространяват тези брошури. В Бургас Свидетели на Йехова развиват дейността си в непосредствена близост до училище и детска градина. Хората са обезпокоени, че децата могат да станат жертва на тяхното учение. Затова настояват да се вземат мерки, с които да се гарантира спокойствието в града. Молитвеният дом в комплекс Славейков започна да работи с благословията на управата на бившия кмет Йоан Костадинов. Претекстът беше, че в сградата ще има офиси на фирми, но предназначението й беше променено. Ще ви покажем архивни кадри и разкази на хора, станали жертви на сектата. Казаха, грешно било да ходя на училище, трябва цял ден да седя и да чета тяхните книжки, защото те били най-важни. А в училището да не идвам повече, защото не трябвало да идвам и щели тук да пазят на вратата да не влизам в училище. Те ми срещнаха в сряда. Точно влизах вече в училище, ме срещнаха до стълбици. Доброволно ми казаха в 6-я час, ако не се убия и като изляза, ако не успее да ме хванат точно когато излизам от училището, ако не успее да ме хванат, ще ме хванат, ме отвлекат и ще ме обесят. Тази организация, наименованието е Йехова. Драги скъпи родители, пазете вашите дечица. Не успях да опазя моето дете. Свидетелите на Йехова не признават Светия кръст и държавата, забраняват носенето и почитането на държавните символи, както и празнуването на празници и рождени дни. Известни са случаи, когато родители се отказват от децата си и продават имуществото си, като спечелените пари даряват на Свидетели на Йехова. В страни като Русия, Гърция, Кипър, Испания Свидетели на Йехова са обявени за опасна секта и са забранени.